Здравейте, в това видео ще ви покажа как да нарисувате едно кученце от надписа. Това никъде не съм го гледала, просто ми хрумна с една приятелка да го направим. И изведнъж, като се зарадвахме, че се получи куче, помислихме, това е най-голямата ми мечта и аз си казах, понеже ти нямаш канал в YouTube, аз ще го кача в YouTube, за да може да споделя с хората как аз го успея. Май ми изчезна някъде другия ми и ще използвам този. Той е много тъп. Мисля дори, че няма. И не знам дали няма. Заради това може да рисувам с формат. Или с... Не знам, ще ви. Как да се инвестира да ви твърде един метал на мама, ето на мама. Видете да казвате, лошо е. Тук съм правила някакви дрънкулки, където сега ще рисуваме. Някакви дрънкулки от другия ми клип, както казват. Както знаете, бях рисувала Мебел Бравичфула, сега тук ще се упражнявам. Понеже не искам да ходя другите ми листи. Ще виждате крил. Много. Мисля. Да, имам една идея. Изчакайте малко. Другия ми клип за Gravity Falls виждахте толкова зелен, че сега ме вдъхновите да го нарисувам малко по-красиво. Окей, опа, падна едно нещо. И таблета и нищо. Той е добре. Сега той е много здрав. Сега пишете док. Опа. До. И като го пиша малко по-надолу. Според мен е по-добре. Правите така. Пинк. Пинк. Малко го направих криво. Пинк. И тук още едно. Пинк. Най-краткият клип. Мисля заглавието да го нарека най-кратък клип. И му правите сигурно някакъв език там. Ето така. Но прилича малко по-така. Много е сладичко и се надявам и вие да го използвате. Опа, вие не сте видели, заради това сега ще го нарисуваме отново някъде ето тук. Няма да го използвам, защото няма да рисувам. Ето тук. Ето, пишете док. Ето като мен. Напишете док, от тук нататък е джинги-бинги. И правите тук около дъто. Рисувате лиценцето на кученцето тук. Правите така. И тук също така. Тук слагате точка. Тук го отведявате с черно, понеже не си намерих, моля. Започнах. Ето, мисля да го кръстя най-кратък клип на Теодора. Мисля, че това беше клипа. Най-малкият ми клип. Надявам се да ви е харесало. Дайте палче нагоре. Абонирайте се за канала ми и може да ми напишете по-долу коментар. Чао!